Сега да не става да събна през кеш стрим, еми какво да направя монстър и сега... Окей, ние сме дефендерите. Той трябва да го достави, достави... Ей, what the fuck? Та вечер ще цъкам ли с теб, еми... Освен ако не си в дискорда, няма как, брат, ами... А то няма как да си в дискорда, защото вече не си съп. Трябва всичко да си е по правилата, съжалявам много. Играе ми се с всеки от вас, но... Когато може да си играе, се играе. Сега като направя Minecraft сървъра, в понеделник плащам за хоста. И сървърът ще бъде готов. Така че ще мога да играе всеки с мен в моя сървър. И велинката тук, що го отписах. Не е ли скил да караш напред? Да караш напред и да гледаш назад, да. Опа, се обърках. Така. Така. Успявам да ги задържа и то много успешно даже. Чак човек да не повярва колко успешно. О, файер, файер, файер. Ами добре, нашият почти стигна. Евелинката сам се отписа. Проблем. Не знам защо нашия мина от тук. Откъде си купи GTA 5 от Озон? О, фак, не успях. Давай, братле! Ти си ми надеждата. Ехе, те го пропуснаха, край. Край, спечелихме го. Брат, не ме путай! Запушетим пътя, спечелихме го. Еба си блокадата им права. Няма шанс, спечелихме го, да. Добре, браво! Браво, пичове! Успяхме, справихме се! Поздравления! Бяло или черно? Черно. Утре веднага не съвам. Спокойно, мен. За мен по-важното е, че си тук и гледаш. Съба единствено ти дава привилегии да говори с мен и да си ми като приятел. Аз няма да ти изтри от приятел, така че... Където съм ти пратил покани, поканите ти остават, приятели сме си. Съб единствено ти дава право, когато играят CS или някоя така друга игра, да имаш предимство и съответно да говориш с мен. Но много по-важно е когато си тук. Хазарте, ще те шибам. Ще има ли ревю на сървъра? Ами то няма да бъде точно ревю, просто ще ви го покажа, ще се поразходя в него и да. Все пак ще е моя сървър и няма да ми дреме кой знае колко за ревютата, защото аз играя в него и се надявам вие да играете. Добре, даваме. Така, сега ние сме атакуващите. Ами... Surprise Hex! Всеки с нуждите си, все пак те с това си изхранват. И за тях е по-важно. Май, не знам. За всеки са различно. Не мога да кажа, че аз не живея с това, което изкарвам от YouTube и от Twitch. Но... Мале, защо играта ми върви под 30 FPS? Не, под 60 по-скоро. Не мога да разбера. Защо бях смазан. Продължавам да бъда мазан тежко. А той се заби. Бум.
втора поредна победа! Shadow Hex вече май всичките от пакт имат 100 касъба. Напротив? Не. То даже някой не снимат. Мога да ти кажа кои нямат 100 касъба. Steinway, Nelly, Fice, Никича, Маги, кой друг няма 100 касъба? Нуба, и да, главно хората, които си снимат, да, и Баки дори няма. Но Баки, той, чай са, за българския канал ли му говорим или за английския, защото в английския мисля, че ги има почти. Да, аз ги казах, изреди ги вече, ви ги повтаряте. И да, това са хората. В смисъл, половината пак ги няма. Но това за нас не е най-важното. Пазете ме. Пазим те, брат. Давай. Идват. Мале, дано са... А, за Лирик. Брат, не му вика оня с пъпките, моля ти се. В смисъл, всеки човек има пъпки. Аз съм ужасен. То се вижда. Хората, които са ме виждали на живо, знаят, че не съм най-прекрасния, но мен това не ме боли, защото аз съм си аз, външен ми вид не е най-важния. Лирик също няма, да. О, фак, той ме задмина. Ето, Рил, да, се тая. Аз си го помня със старото име. Странно ми е с новото. То пич нещо се измъкне и това не ми харесва. Не, тирче, монстърче. Опа. Фак. Се разпална и аз. Пушиш ли? Ами не, не пуша. Нито пия, нито пуша, брат. Аз съм скучен, но това ми харесва. Така записваш и за тубата ДАП. Браво, файре. Браво, файре, действаме. А така, изхвърли буклука. Еми, пичове, честита ни втора победа. Всъщност това е трета победа. На това направо ги... Опа, файре, че съжалявам, объркахте, брат. Трета подред победа.